Ниския пълнеж прилича много на залепената бримка, но в същото време трябва да се отбележат и разликите. Нека да представим в няколко движения какво представлява ниския пълнеж. Бодем в следващата синджир бримка и изваждаме нова бримка на нашата егла. При залепената бримка щяхме да направим една наметка и работния конец да го изтеглим едновременно и през двете бримки. При ниския пълнеж обаче какво правим? От тази нова бримка, която сме изтеглили на нашата егла, чрез наметка изплитаме, само през нея изплитаме нова бримка. Така отново имаме две бримки, но и сега вече от тези две бримки, чрез наметка изтегляме работния конец и правим една. Вижте каква е разликата. Залепената бримка върви много плътно, докато вече при ниския пълнеж имаме повишаване на височината на плетивото нагоре. Хайде още веднъж да я пробваме. Бодем, изкарваме си нова бримка. От новата бримка изплитаме, изтегляме работния конец, изплитаме нова бримка. От двете бримки, които са на иглата, чрез едновременно изтегляме конеца и правим една бримка. Ето каква е разликата. Всъщност, ако трябва да резюмираме, разликата между залепената бримка и ниския пълнеж е в това, че при залепената бримка ние изваждаме нова бримка от плетивото и изплитаме. Но тази бримка е извадена от самото плетиво. Ние не я плетем реално. Просто я изваждаме. Докато при ниския пълнеж, за да я направим втора бримка на куката, ние я изплитаме. И това е всъщност разликата между ниския пълнеж и залепената бримка. Общото е, че при изтеглянето на втората бримка, вече образувани две бримки на куката, едновременно и през двете изтегляме работния конец. Сега това ще нещо го развалям и ще покажем кръгче. И едно друго приложение на ниския пълнеж. Какво представлява кръгчето? Започваме с начална бримка, но вместо само на показалеца ще нанижа на средния пръст, ще омотая конец. По този начин по-голямо ще се получи тук. Веднъж, два пъти. Прокарвам куката, но не затягам, а оставам ето този кръг да се образува. Бримката не е сигурна, не е стегната, не е подсигурена, т.е. тя ще се разплете. Затова придържаме много внимателно в основата, откъдето сме изкарали, оставяме кръгчето свободно, поемаме работния конец. Не преставаме да задържаме тук, защото ще се изплъзне. И правим една синджир бримка, с която малко от малко да подсигурим неразплитането. Ето, че вече сме по-спокойни и по-свободни. Сега, в това кръгче, което се е образувало, идеята е да направим няколко бримки нисък пълнеж вътре в това кръгче. И ето как ще стане това. С куката бодем вътре в кръгчето, наметваме конеца и го изтегляме. По този начин сме изтеглили втора бримка на иглата, правим наметка и изтегляме работния конец през двете едновременно. Това всъщност беше един нисък пълнеж. Друг начин за правене, когато обаче имаме кръгче. И сега продължаваме по-нататък. Отново, бодем вътре в кръгчето, изтегляме работния конец, придържаме тук и от двете бримки правим една. Ето вижте как около кръгчето започваме да плетем. Около кръгчето. И ето това е важно, когато се получават тук нови бримки, които всъщност ни задават обплитането на този кръг. Продължаваме по-нататък. Плетем вътре в кръгчето, изваждаме нова бримка от новата бримка, двете в една.
плетем вътре в кръгчето, изваждаме нова бримка, от двете бримки правим една. Плетем вътре в кръгчето, изваждаме нова бримка, от двете бримки правим една. Нарочно придържам тук, за да може новата бримка, която сме извадили, да бъде подсигурена и да бъде задържана. Нито да става много широка, нито много тясна. Плетем, изваждаме и правим една. И така можем да наплетем толкова нисък пълнеж, бримки нисък пълнеж, колкото ни е оказано на модела. Виждате, че сега колкото и да наплетем, трябва да са доста много, за да може да изплетем в цялото кръгче. Затова, когато приключим вече с това плетене, трябва да направим една залепена бримка, за да свържем двата края просто. Преди това обаче можем да затегнем това кръгче. Ще го затегнем с помощта на ето този конец, който ни стръчи тук. Просто притягаме и издърпваме конеца. И ето виждате как се свива. По-голямо беше, сега стана по-малко. Нека да ги свържем двата края, след което може да доиздърпаме този конец. А защо не и още сега? Издърпваме конеца, притягаме, как се образува много по-малко кръгче. И сега чрез залепена бримка свързваме. Бодем вътре в първата бримка, която сме направили. Изваждаме си нова и от новата прекарваме конеца през нея и през старата ни бримка, която беше там. И така, по този начин успяхме да свържем плетивото. И ето тук как се образуваха тези синджир бримки, които описват този кръг. Сега ще покажа едно много лесно за изработване цвете, като използваме именно залепена бримка и нисък пълнеж. Като разбира се направим и това кръгче в началото. За целта обаче ще използвам по-дебел конец и съответно по-дебела кука, за да направим едно много по-голямо цвете, което хубаво да се вижда.